Хайде вдеем, за да видим какво ново има. Първо попаднах на тази маска за устни на Essence, но не я взех, защото бях малко разочарована от една, която пробвах преди. Видях, че има и новите слънцезащити на Sundance. Повече обаче ме заинтригува вторият ред, бронзиращите капки, които са слънцезащитни, и този слънцезащитен серум, който е и с сияйност. Взех само серума за тяло, тъй като си търсих нова градска слънцезащита, и попаднах на колекцията на Малката русалка. Този глас ми излизаше навсякъде в социалните мрежи, но все пак се въздържах. Тези любими мои балсами с SPF 30 с малки чармчета, много сладко. Видях, че има и нов цвят от Glaze Blush олиото на Trendy Dub, но не ми допадна. Видях също, че са заредили и от тази голяма разфасовка на хидратиращия тонер на Балея. Само ме разочарова, че не са сложили спрей помпа. Мисля, че щеше да бъде много яко. От Mighty Patch също са пуснали нови пластири, които са много подходящи според мен за по-големи чудовища. Видях, че има и нови цветове от Lip Oil на Essence с много приятни блестящи частички. Имаше и нов цвят от ето тези оголемяващите. Още неща на Малката русалка, като ето това е палитрата. Честно казано, ако нямах почти същите цветове в палитра на Revolution, може би щях да я взема, защото много ми харесват. Catrice са пуснали нов хайлайтър. Ето това е нещо, което ми грабна окото. Setting спрей с слънцезащита на Trendy. Това май ще се окаже и новото ми откритие. Серум мист, много хидратиращ и успокояващ. От тропическата серия се взех този флуид за тяло, както и тропическият спрей с блестящи частички, а това бяха нещата, които открих.